Чакай. Да. Добър ден, господин Любомир Мечков. Говори фенът. Температура на въздуха е около 28 градуса, температура на асфалта 14. Искаме да съдействам Копеле. Цъкаме планинско българка, трасето, с съдействието. Покажи се, бе, Копеле. Илиян Телкеджиев. Не го казвай на никой, не го показвай. Приятно гледане. Звука се чува, нали? Стартираш на дълга права. Може би ще пристигнеш на четвърта или пета, на първия, с студени гуми. Завоя е бърз и дълъг. Трасето като специфика от миналата година нищо общо. Много е широко, виждат се белите линии. Тук имаш 3 завоя. Трябва да избереш точна предавка. Пак са студени гуми. Ето ти го левия. Веднага десен. С много добра траектория да позиционираш за следващия, който е ляв. Тук ще има колчета. Няма да мога да се влиза вътре. Ето го левия, той е дълъг. В края е минус. Имаш дълга права. Ето го Чолаков. Сега се връщам. Идваш тук на скорост. Имаш ляв с десен къс. Имаш поредица от бързи завои на S. И след този последния левия, който го видя, се променя, започва спускане. Колата трябва да дойде за този ляв, който идва, ето го, с прави гуми. Чуваш ли? Прави гуми. Колата за следващия няма да отваряш. Направо си вътре. Всеки отваря, няма да отваряш. Защото сменеш тежестта на колата. Тук ускоряваш. Ляв обратен. Тук вече гумите ще работят. И след това с ляв обратен отиваш на митичния сирджийски. Те са поредица от десни. На този ляв трябва пак да си с прави гуми, за да може да избереш траектория. По ръба ускоряваш. Тук има много публика. Ако си сигурен, опъне е наръчна. Тук се засилва колата, сигурно ще сложиш една предавка. Веднага един къс завой. Или не слез да буташ, колата ще спре. Тук имаш една бърза шестица. Отдолу ще си с такава траектория се научи да го изолираш този завой. Ляв обратен. После имаш поредица от десен завои, които се вливат един след друг. И когато ти блесне да видиш отсреща мантинелата,
започваш да избираш траектория за другия ляв. Който завой за всички е много сложен, е толкова прост завой. Просто оставаш вънка, докато му видиш края на привала. Завиваш веднъж. И с такава траектория този десен на привала да не го отваряш, да го затваряш. Отиваме към най-готината част, където всеки може да греши с предпоставка. Тук имаш бърз десен. Всичко ускоряваш. И тук вече според грипа или я натискаш, или една надолу. Ти си избираш. Но за този завой с едно завиване трябва да останеш отвън, защото идва друг къс. С много плавно спиране, не интензивно. За този, който го минахме. Тук имаш един обратен къс, но веднага отпуща. Ускоряваш. Тук са ти 3 завоя на S. Един, втори и за този абсолютно като предния пак с прави гуми, да не ти тръгва колата. Десен, тук ще има колчета пак, не е вътре. Веднага ляв, който пак отпуска. Няма да я сгъваш тук, ще отпускаш. Тук са пак същите като предните, но то се много по-бърз, а следващия е по-затворен. Ето го ляв обратен. Веднага с десен обратен. Много грип. Няма да призавиваш, да не стане нещо полоски. Оставаш вънка. И тя си отива директно за обратния завой. На Чекомир Златков, ето тук се заби. Ляв обратен. И като предходната секция, веднага десен обратен. Пак нежно, без да призаваш, да товариш полоските. И копелето финишира. За вас работиха Никола Николов и Илиян Телкичев.